Свети Георги е един от най-почитаните светци у нас, още от покръсването преди 11 века. Славен както от християни, така и от мюсюлмани, а с делото си е пример за надмощието на доброто над злото. Нека по нашите молитви, ние на последно място по вашата вяра и по молитвено застъпничество на свети великомъченик Георги Победоносен и на свети праведен Юл, Господ да ни дарува душевно, телесно здраве и да ни помага във всяко едно добро начинание. В новия храм Свети Георги Победоносец в Бургас бе отслужена първата по рода си литургия за Гергьовден. За да я има църквата с днешна дата в квартал с многочислено циганско население, движеща сила бе съпредседателя на Патриотичния фронт Валери Симеонов. Просто бяхме решили да го направим тук, за да можем да приобщим и циганите, циганския етнос към християнската религия. Както знаем, те традиционно са християни, изповядват православната вяра, така че нека да имат и те възможност също да запалят свещ и да се преклонят. С думите да живее България и родината ще я има заради такива като нас, миряните се обещаха нова среща тук и навсякъде другаде, където българският дух е водеща сила. Видяхме тук, че се получи като празнично отбелязване, което по принцип трябва да е навсякъде. Радвам се, че се отбелязва повсеместно и в този красив нов храм за Бургас. Радвам се, че има такова нещо. Ако ние сме добри и смирени пред Бога, всичко ще постигнем. Въпреки че злото винаги върви до нас и дори е пред нас някога. Църквата Свети Георги Победоносец Златоград отбеляза своя храмов празник. Мирените се включиха в литийно шествие и бе отслужен водосвет. Храмовия празник на църквата Свети Георги Победоносец в Златоград започна с литургия, на която присъстваха десетки миряни от града. Кулминацията на празника обаче бе литийното шествие и изнасянето на храмовата икона. Множество миряни взеха участие в шествието, сред които и деца. То премина през централни улици, като през цялото време хората пееха и прославяха светеца. Пред камерата ни споделиха, че се молят за здраве и благополучие на българския народ и че молитвите по време на шествието пазят града им. За от бедствията Господа напази всичко, иконата обикаля целия град и се молим пред общината, пред полицията, пред целия град се молим пред къщите. Първо за здраве и благоденствие на всички, на целия български народ. И вижте, от известно време тук, колко време вече ни пази иконата. Вече 4-та година, както каза тя. И понеже ние виждаме, че напоследък в България доста природни бедствия ни сполетяха, ние се молим за спасението на всички в този град. Но най-важното днес, според отец Константин, е да бъдем добри. Православните християни в тия трудни времена, в днешно време, според мен, най-вече трябва да се молят за спасението на душите си на първо място, но и за придобиване на тази християнска любов, за която Бог ни заповяда, с която каза: обичайте се един други му, както аз ви възлюбих. След като иконата обиколи града и отново бе внесена в храма, в двора на църквата бе отслужен водосвет.